Ще поделим час на тръгване. И оттам ще ви пуснат в 11:30. В 12:20 може ли да тръгнете оттам? Значи обявяваме час на тръгване от мандата 11:40, 12:20. Този път определихме председател на журито да бъде млад човек. И нека да дойде тук Георги Тодоров Хаджиев, Ангел Колев също ще бъде в журито и Иван Петров. Нека помните да преминават малко да се отръпнат, така че да бъде свободен центъра.